Здравейте! За да инсталирате SIPDROID, влизате в Android Market. Изписвате името на програмата. И я инсталирате. Отваряте програмата. Избирате меню, след това Settings, оттам SIP Account, въвеждате потребителското си име. Въвеждате паролата си. За сървър въвеждате sip.planetphone.net. Протокол трябва да е на UDP, по подразбиране то е. Връщате се назад, влизате в менюто Call Options и включвате всички отметки. Връщате се назад, избирате аудио кодекс тук, изключвате всички без SPICS и GSM. Като SPICS и GSM трябва да са на OSTRI. И избирате желания номер, с който искате да се свържете.